Добър ден! Това е обекта ни на Константин Величков. Той на обекта започва по този начин. С това движение ми е познато. Са изложени разфасовки от по 1 кг на по-голямата част от продуктите, може би на пълния асортимент. Регал с сушени плодове, семена, отдолу имаме мед, пчелни продукти, пехани, щанда с сурови ядки, белен шафъстък. В момента е с произход Йордания, цяла ядка. Както си говорихме, както ме попита преди малко, за разпознаване на качеството на самия продукт и какъв избор, по какво се ръководи човек. Може би избирането на цял размер ядка е добре като за начало. Цвета също е водещ. Продуктът да е с по-запазен цвят, по-ярък цвят, това означава, че е по-пресен, по-свеж самия продукт. Отделно хубаво е винаги, когато си купува човек ядки с малко по-голяма разфасовка, да проследи срока на годност, да види дали ще му необходимо това количество. Това е едно от нещата. Аз лично не намирам особена разлика в произхода на продуктите. Например, имаме киноа от Перу, от Южна Америка, имаме киноа от Индия. Другия продукт, който виждам също себе си, е макадамия, произхода е Кения. Отново цяла ядка, това е размер 20+, най-едрия размер. За макадамия, доколкото съм запознат, това е чируков орех, който е основно в Африка, в Кения и в Австралия расте. Добиването е много трудно, той е много твърд, много трудно се чупи, ръчно се чупи. Отделно дървото не е с много плодове и затова цената е толкова висока на продукта. Характерно за тези продукти е, че са с високо съдържание на полезни мазнини. Цяло естествено растителен протеин. Пекан, американски орех. Забелязвам в годините, в които лично аз се занимавам с ядки, че американски орех е, освен много вкусен, това е ядка, която винаги пристига в едно и също качество. Винаги е отлично калиброван. Не си спомням да съм виждал пеканови орехи с намалено качество, с влошено качество. Забелязвам напоследък търсене на този орех. Малко по-меке, като че ли е с малко повече съдържание на полезни мазнини. Една идея по-влажна ядката, има специфичен вкус, произход в Щатите. Малко по-различен е като форма и като цвят, леко червеникъв цвят. Кедрова ядка, произхода е Китай. Забелязвам, че в последно време продуктите с произход Китай са с доста хубаво качество, доста равномерно качество. Имаме стафиди от Китай, разкошни като вкус, като усещане, като сладост, като размер, като изсушаване. В следните години, като че ли културата на хранене, и тенденцията добави и кедровата ядка към част от менюто, на част от хората, и имам предвид, че това е доста скъп продукт. Над 70 лева е цената за килограм. Използвам го предимно за салати, като чили, като добавка. Много полезни мазнини. Това е размер 950 каунт. Те са на различни размери. Мисля, че има един размер
или два по-едри от този, но той се среща много рядко. Аз поне не съм виждал на българския пазар. Има няколко размери по-ситни, 1050, 1150, мисля, че каунт, нали, които са вече доста по-ситни, но този е така добър, подчертано. Това е бразилски орех. Предполагам, че почти няма така човек вече, който да не е опитвал бразилски орех. Произхода му е Боливия. Характерното за бразилски орех е така наличие на селен, един микроелемент, който го има в по-малко продукти, и това е може би най-добрият източник на селен като природна форма. Забелязвам, че това е бразилски орех, така наречения миджет. Миджет е от цялата гама бразилски орехи, говорим за цяла ядка, това е най-малкият размер. Но бразилски орех е подчертано голяма ядка, така че това не създава затруднения за консумация. Следващите размери по-ситни са начупени, половинки, четвъртинки, нали, така по каталозите. Най-големия размер на бразилски орех е large, large размер. Те са така доста дълги бразилски орехи, но с оглед на повишаването на цената на бразилски орех стана неизгодно и за нас, нали, като търговски обекти, и дори за крайния клиент, нали, да поръчваме и да консумира този най-голям размер. Последните 6 месеца, последните 8 месеца се забелязва една тенденция на много поскъпване на бразилски орех, който увеличи цената си близо 3 пъти, нали, което е така, значително увеличение. Може би производителите от Южна Америка имат по-малко реколта в последната година и това се отразява, нали, главоломно на цената на бразилски орех. Част от продуктите се, нали, така, съхраняваме тук. Това е бадем, бадем испански като произход, цяла ядка. Това е най-големия размер, 14+. Това е може би един от най-големите размери, които се предлага на пазара. Аз също мисля, че съм виждал само размер 15. Нали, бадема е много хубав. Това е белен слънчоглед. Тук така, българският, нали, производител е направил, сложил наш етикет, нали, така, по поръчка. Напоследък забелязваме така увеличение на продажбите на белен слънчоглед. Заместването на тестени хлебни изделия, нали, кара така, нали, хората да търсят повече този продукт. Още повече това е един от продукти, който е с най-добра цена, с най-ниска цена, и цената е около 5-6 лева за килограм, нали, до крайен клиент, което позволява, нали, на човек да така, нали, да се вика спокойно да си прави десерти, нали, салати. Нали, специално, нали, този продукт на киснат, нали, е много така, нали, много хубав. Във вода отделно и използват го обикновено и за така, нали, хвъркати, папагали, нали, така нататък, като храна за малки животинки. Това е кокос натурален. Я да видим, ще имаме възможност така да видим самия продукт. Това е нов продукт за нас. Това е нов продукт за нас, за разлика от типичното меко холандско кокосово купче. Този продукт е без примеси. Ето така пристига в 5 кг вакуум опаковка. Тук може да проверим и срока на годност. 17 февруари 2026 година. Посладено кокосово купче. Използва се много подходящо за приготвяне на десерти.
Може да се, нали, така, се работи с него, разтапя се върху десерта. Ето така, само. Ето така изглежда. Ето така изглежда самия продукт. Ето така изглежда самия продукт. И това е практически натурален кокос. Хубаво е да имаме предвид, че така отличен опит. Продукт, който е с една-две идеи повече съдържание на наситени мазнини. Може би да ни допусна грешка, се изложиме на холестерол, но мисля, че има повече наситени мазнини. И нали, така, нашето добронамерено предложение, нали, да се консумира, нали, да се приготвя за десерти от, нали, хора, които нямат нали, проблем с по-висок холестерол, нали, и с хора, които пазят диета и имат диетичен, нали, режим на хранене, но пък в малки количества може да бъде заместител. Свикнали сме така в последно време производителите на десерти, на сладкиши да добавят всякакъв род пластилини, палмови масла, индийски гуми, гуар, които се ползват за майонези, нали, и други неща, които благодарение на които, нали, десерта да може да се приготви, нали, да се добави, нали, мазнина. Това е природен продукт. Вярно, че една идея по-скъп, но нали, за хора, които, нали, така, имат възможност или искат да си приготвят наистина нещо хубаво, може би това е по-подходящия избор. По-подходящия избор да си направят някакъв десерт в дома, нали, отколкото, нали, така, да ползват така наречената, нали, промишленост за десерти. Това са оризови ядки, натурално манго, без захар, натурално изсушено, с произход Буркина Фасо. Ето така изглежда продукта. Нали, вакуумирани, опаковани разфасовки, натурални парчета манго. Това е орех екстра, най-хубави орех. Така изглежда самия продукт. На вкус е отличен, много свеж орех, като аромат също. Това е ябълков чипс, много хубав продукт. Работим с него от около една година с този продукт. Тези кашончета са по килограм и половина, може би е цялото кашонче. Гледам, че е обозначено на етикета. Това е от български произход, от българска фабрика. Самия продукт. По този начин изглежда продукта. И след това вече, нали, опакован в разфасовки от половин килограм. Това тук е кедрова ядка. Това тук е чилийска стафида златна джамбо. Нали, едра по размер, с така характерен златист цвят. Не е много сладка, няма добавена захар. Има и леко кисел, така, една идея леко кисел вкус. Това е може би най-хубавата стафида, нали, с която сме работили. Ние от години работиме с тъмна джамбо, чилийска и златна джамбо. Бананов чипс, цял, нали, леко подсладен. Захар от Маврици. Ето така изглеждат чувалите, нали, остров Маврици. Захар в 25 кг разфасовки. Това е палет с семена от чия, белено конопено семе, с произход Франция. Единият ми вариант е с произход Франция, единият вариант, нали, другия ни тип е с произход Румъния. Това са шоколадови продукти.
пристига. Това са продукти от Холандия. Това е Шоко Кокос в млечен шоколад. Това е млечен шоколад, нали, бадеми обвити в млечен шоколад. Натурален шоколад. Форми Меджул. Ето така изглежда продукта, нали, отвътре, самата опаковка. Много добре ги съхраняваме, ние ги получихме и съвсем скоро. Тук по принцип е много хладно, нали, зимата, лятото сме с охлаждане. С произход Израел, няма добавена захар. Мисля, че консумацията на една-две форми на ден имаше превентивен ефект срещу онкозаболявания. Пеканови орехи. Съвсем скоро ги получихме. Разфасовката е едно кашонче 13 кг и 600 грама. Формирани. Ето по този начин изглежда опаковката на пекановия орех. Както в предното видеото малко по-рано. Така много добре калиброван, с много добро качество. Нали, пеканови орех се наложи като един от най-търсените продукти. Това са орехови ядки. Предвидили сме, понеже този орех беше, нали, наистина страхотно качество, предвидихме по-голямо количество, с което да може да издържим на търсенето до новата реколта, която, нали, може би октомври месец, средата на октомври вече ще бъде налична на българския пазар. Това тук е натурална кайсия. Може би и ние закъсняхме малко с поръчката, защото в цялата компания мисля, че това е единственото останало количество, около 300-400 кг на кашони. Цената се повиши много заради измръзването в Турция след летния сезон, понеже предвижването на тези продукти, лятно време, нали, поръчването на сушени плодове, специално, нали, в най-топлите месеци, като че ли не е препоръчително. Ние гледаме, нали, май месец, нали, да са, нали, вече налични при нас кайсиите и следващата поръчка от кайсии да бъде за новата реколта през септември месец. Сушена смокиня, цял размер, килограмови разфасовки. Ето по този начин опакована идва и самата смокиня. Ето по този начин с найлонче, отгоре завита с хартия. Продукт, който е без добавена захар. Също е продукт, който е с характерно висока цена. Последната една година той също повиши цената си. Може би и затова, нали, поръчахме нашия доставчик специално на смокини една доза, или както, нали, в нашия бранш се именува един палет, нали, една палетна пратка в повече. Палет с чилийска стафида, тъмна джамбо, без добавена захар. Ето по този начин са самите разфасовки. Ето така, по този начин, нали, изглежда самия продукт. Това тук е суров лешник. Забелязвам така, че продуктът е с наш етикет, който е от турския производител. Винаги преди това, нали, компанията от Турция ни праща етикета за одобрение. Лешника е много хубав, нали, това е, нали, сорта Гересун, много добре съхраняване. Самата партида е направо млечна. Като го опиташ, турците са голям производител и износител на лешници. Така че ние работиме с две
или 3 компании специално, нали, износители на лешници, и за нас е голямо предимство да може да вземе това директно от производител. Кашу с обелка. Хората, които не са запознати, това е така наречения размер А240. Ето по този начин пристига ковката кашон кашу. Тези теники по този начин пристига кашуто. Това е избор на самия производител. Може би, за да е по-добре съхранено от светлина, достигане на слънчева светлина, по-добре запазване, но самите качества на продукта. Ето по този начин. В не вакуумна опаковка, но така цялостно с нейлонче. Нали, винаги по този начин е пристигало при нас кашуто с обелка. Внасяме този продукт от Европа. Но надявам се, нали, в бъдеще време да имаме директни доставки в Виетнам. Нали, Виетнам е държавата на кашуто. В последните години се наложиха така доставчици от Африка, нали, Нигерия, нали, също е износител на кашу. ЮАР. Работим традиционно с, нали, виетнамското. Индия също е много голям износител на кашу.